В част 1, 2, 3 и 4 ви казах какви напитки може да приемате при киселинен рефлукс. А сега е ред на тези напитки, които е по-добре да избягвате, ако имате киселинен рефлукс. Примерите за сокове, които трябва да се избягват, това са лимонов сок, портокалов сок, сок от мандарина, сок от лайм, сок от грейпфрут или доматен сок. Известно е, че лимонената киселина, естествено присъстваща в цитрусовите плодове, дразни хранопровода. Докато стомахът е направен да издържа на храни с по-висока киселинност, хранопроводът не е такъв. Ако имате киселинен рефлукс, храни с лимонена киселина могат да навлязат отново в хранопровода и да го раздразнят или да причинят увреждане. Най-добре е да се избягват продукти, направени с лимонена киселина, за да намалите вероятността от симптомите на рефлукс. Второто нещо, което да избягвате, това е кафето. Сутрешната чаша кафе е ежедневен навик за мнозина, но може да предизвика симптоми при тези с киселинен рефлукс. Кафето може да стимулира повишена секреция на стомашна киселина, което прави по-вероятно тя да се издигне до хранопровода. Това води до засилени симптоми на киселинен рефлукс. Колкото повече кафе пиете, толкова повече могат да се влошат симптомите ви. Други кофеинови напитки, като газирани напитки или кофеинови чайове, могат да имат подобни ефекти и трябва да се избягват доколкото е възможно. Дойде ред и на алкохолът. Алкохолът може да повлияе негативно на киселинния рефлукс, независимо дали пиете чаша вино или се наслаждавате на коктейл. Честата консумация на алкохол може да бъде рисков фактор за развитие на киселинен рефлукс и може да причини увреждане на лигавицата в стомаха и хранопровода. Ако имате киселинен рефлукс, може би е най-добре да избягвате консумацията на алкохол. Въпреки това, ако планирате да пиете, има няколко неща, които може да направите, за да намалите симптомите. Опитайте се да пиете в умерени количества, като същевременно се хидратирайте и избягвайте киселите или газирани напитки.